Здравейте, приятели! Аз съм Декта и започвам мисия Demon Wheel. Трябва да нападнем транспорт на Supply на адвенците и да ги присвоим. Така, отиваме с Ким, Рамос, Моли, Греко и Мир. Мисля, че имахме някакви персонални бонуси. Обилити. Това не ме вълнува. О, да, това веднага го слагаме на Моли. А, на Михи. Аз пък на Моли. Така, трябва да отмъстим за предния път. Изложихме се сериозно. Много сериозно. Поругани сме и сега трябва да си отмъстим. Да вземем колкото си може повече сплай и там... какво беше? Сплавите, да, извънземните сплави. Също така трябва да сме изключително внимателни, тъй като след 14 дена имаме нападение на първата си сграда. И част от тези хора ще ни трябва там. Добре. Нека започнем. Хубаво ще е да сме на някакво възвишение, да си намерим някакво възвишение за Михи. Странно място. Михи. Ще бъдем много бавни. Много бавни. Много внимателни. Не искаме някой от моите приятели да пострада. О, тук може да бъдем видяни. От кой? Това е много интересно. Никой не се вижда. Ела насам, моли. Добре. Ето от кой може да бъдем видяни. Така. Ела тука. Ела тука, Греко. Мир. Ела до тях. И Михи мисля да се остане за това дърво. Казах, движим се изключително внимателно и не бързаме. Няма нужда да откриваме нови приятели. Вие ще дойдете насам сами, нали така? Добре. Още ще да може да те скрием тука. Но няма да се получи. Ела тука. Малко ще отстъпим. Ти за сега ще стоиш там. Ти ела тука. И Моли ще стои наблизко. Ела тук, Моли. В случай, че се наложи да хвърли мимик бийкана. Така, Overwatch. И Overwatch. Ще ги изчакаме да дойдат на една хубава засада. А! Как се надявах да дойдат? О, тук имаме възвишение. Там има змия, това е сигурно. Моли. Ела тука. И всички останали ще пазят. Нямаме време. Така че ни трябва да се притесняваме. Оп, връщат се. Ти можеш ли да дойдеш до тука? Съмняваме. Всички пазят. Предпочитам всички да пазят. Те ще дойдат насам пак. О, сега ще влезем вътре в това нещо. Това е някаква електростанция. Отдавна отсвирена от хората. Добре. Моли. Притесняваме да я оставя тук. Ела тук. Overwatch.
Знам, че ще кажете голям пъзло, но нямам какво друго да направя в момента. Добре, ще дойдат насам, надяваме се. Да дойдат следващия път за тогавката. Съответно, тебе ти искаме тук. Ти къде да дойдеш? Ти си добре тук, за сега. Искаме мир за тази кола. Тук е добре за тебе. Не те пипаме за сега. Моля, ела тук. Ей, там е Даш. Ти ела за този камък. Добре. Overwatch. Overwatch. Избягаха нещастниците. Най-вероятно се върнат сега. Така че имаме възможност Михи да я преместим. Ето тук. И отново всички да са на Overwatch. Така. Моли може да дойде тук. От тази страна. Мир да се нагласи на нейното място. Тук имаме ли видимост? Имаме. Супер. Защо само един виждаме? Overwatch. Overwatch. Абе, ей! Човек, една засада не може да ви направи, бе. А, ето на тези ще направим засада, айде. Нека да започнем да убиваме някой, а? Трябва да започнем да убиваме някой, така не може. Мир, те не са ли ти на тебе флангови? Той ако мръдне, ще е много зле. Михи. Ще имаме Lightning Hands най-малкото. Ела тук. Тереса. Айде пак отново по местата. Добре. Ти от тук ще ги виждаш ли? Е въпроса. Не. От тук ще ги виждаш. Добре. Въпросът не е диваци тук да не пострадаме от тях. Overwatch. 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 Пистолетен Overwatch. И ти искам да се махнеш от тук. Голямо гонене! Голям страх! Фак! Те отново бягат. Добре. Моли. Ела тук, моето момиче. Ей, не тук, бе! Добре, и тук става. Overwatch на всички. Как сме се скрили тук в една малка територийка и дебнем. Оп. Iron Lady. Тя ме вълнува. Ела тук. Тук нямаме видимост. Добре, нищо не се вижда. Ела насам. Танк. Ела тук, друже. Мир, ела на неговото място. Трябва да се раздвижим, не може да продължаваме така да стоим. Ела тук. И Михи. Ела на нейно място. Така, Overwatch. Добре. Моли. Ела насам. Тук няма никой. Това е хубаво. Ела тук. Тук горе има къде да си кашираме. Пълно прикритие. Много добре. Сега трябва да стигнем до там. Ела насам, Греко. Тони. Михи.
Само Михи ще се придвижи двойно. Ела тук. Overwatch. Много се притеснявам нещо да ни дойде от тук. Shit. Моли. Ела тук. Добре. Някъде тук има и змия. Трябва да го знаем. Змия с един тапанар. Михи. Трябва да качим Михи тук. Ело от тази страна, Греко. Добре, защо нещо се обърка с табулацията? Нещо съм направил от настройките, разглеждайки къде какво има. Ела за сега тука. Overwatch. Не трябва да бъдем изненадани. В нито един момент не трябва да бъдем изненадани. И това трябва да се случва всяка една мисия. Освен нея, които трябва за 8 хода да направим чудеса. Добре. Ела да видим тук какво има. Ако се наложи, ще избягаме. Нищо особено няма тук. Михи. Кажи ми, че стигаш до тук. Не. До тук трябва да стигнеш. Добре, ела тук. Греко. Шет. Голямо ползение. И остана Тереса. Да кажем, че Тереса ще дойде на място на Михи. Overwatch. Те се връщат. Те се движат. Искам някой от тях да се махнат. Не искам да ги виждам. Добре. Имаме видимост на тея. И Михи какво вижда? Нищо. Ела от тази страна. Ела тука. Тук може да бъде безпрекритие за тези специално. Той все пак граната ще хвърля. Ела тук. Overwatch. И моли. Те ще дойдат насам. Дали ще ни видят е въпроса. Точно къде трябва идват. Така искаме. Добре. Михи. Няма да е с Михи обаче. Греко ме вълнува в момента, за да свали малко броня от този дебелак. А... 81% не е чак толкова зле. Може и по-зле да е. Я пробвай да видим какво ще стане.
Направо го разцепи! Разцепи го, Греко! Добре, няма проблеми. Няма проблеми. Покриха се хубаво. 37. Този заслужава граната, това е сигурно. Я да видим Михи какво иска, какво вижда. Поне едно убийство имаме ли? Почти сигурно такова. 30% за критичен. Не е чак толкова добре. Нека да пробваме с Lightning Hands на това животно. Не, пропуск сериозен. Много сериозен пропуск. Мир. То не е мир, ами... Давай да го питаме с него. За малко. Те или стенцата пречиха, това е сигурно. Ти ще хвърлиш граната, то това е ясно за тебе. Въпросът е дали първо да не пуснем aid протокол на Греко. И след това ще хвърлим граната към този изрод. Добре. Какво е това? 8. Трябва да го убием, това е сигурно. Браво на Тереса. Ти каква видимост имаш? Никаква. Combat Protocol и Aid Protocol. Значи първо може да пуснем Aid Protocol на себе си. Или на Михи. На Михи. Михи. Добре. И да застанем на Overwatch. И оставам Моли. Която също ще е на Overwatch. Добре. Те видяха ли ни? Видяха ни. Което е лошо. Моли е на по-къс. Паника. Добре, може и по-зле да е. Можеше да разрушиш нещо по пътя. Нямаше да се разсърдя. Оп. Моля да се убие. Добре. Не е добре, да, но и по-зле може да е. Трудно ще е, пълно прикритие имаме тук. Не диваци какво ще направят, е въпроса. Спокойно, моето момиче, спокойно, спокойно. Спокойно. Ела тука. Били го, качи ги един върху друг. Как ги струпа моето уче, браво, браво. Михи. Убий го. Ето това искахме да видим. Ето това искахме да видим, Михи. Не знам какво толкова се легавиш толкова време. Тук гори и тук няма смисъл да идваме. Ела тук. Добре, някой друг остана ли ни? Моли. Ела от тази страна. Overwatch и Overwatch. Поне някой от тях. Стига си пропускал, моля ти се. Да, видяхме всички. Явно сега ни видяха. Което е голям бонус.
Проблема е, че сме много пръснати. Процента за Стън Ленсъра. Нека да опитаме. Ето това искахме да видим. Греко е много далече. Ела тука. Тереса. Моето момиче, от тук ще имаме ли някаква видимост? Не. Добре. Флашбенг. Можем ли? Мисля, че можем и двамата. Ще е доста приятно. Добре. Тогава Мир. 50% за този, 37% за този. Дали... Не мога да го кача тук горе. Другия вариант е да мина от тази страна. Къде е Тереса? Ще бъде зашеметени. Тереса ще му прати гримлина. Добре, нека да се опитаме така. Ела тука. И 0 за критичен, което е много лошо. Давай. Гори. Има доста голяма вероятност да изгори. Тереса. Ед протокол на Мир. Ще е хубаво да умре. Искам зашеметителна граната и на двамата. Добре. Overwatch Тереса. Надяваме се някой от тях да дойде насам. Ти също си на Overwatch, защото не се знае какво може да стане. Ако някой те види. Само едно ли, бей? Добре. Да, видяхме, че беше близо. Не се притесняй, приятели. Се опитаме да те защитим възможно най-много. Оу, шет! Типо, Мики ли ще стреляш, бе, нещастнико? Добре. Така ще го направим, значи, добре. Ела тука. Да. Не по него. По него ме вълнува. 0 за критичен. Това е добре да се знае. Айде убий някой най-накрая. Добре, той ще умре. Той умря, няма проблеми. Михи, ти кой виждаш? Само този, това е лошо. Това е повече от лошо. Тереса. Ела тука. Защо? Нямаме батъл протокол с тебе. И сега ще ме накажа да изхабя граната за
Този сам. Ела тука. Процента за този. Хайде опитай. Много неприятен пропуск, приятели. Много неприятен пропуск. Много неприятен пропуск. Сега ще ме накарате да местя Михи. Ела тука. Добре, защо направи това нещо? Давай, Михи. Браво, моето момиче. Така се печелят фрагове, не като вас. С пропуски само. Дай, тя това каза. Пробвай. Ако го убиеш, не го уби. Той ще умре така или иначе. Моли. Overwatch, моето момиче. Няма нужда... Оп, ей, махна му се дезориентирането. Ти да видиш. Няма нужда да си насилваме късмета и да бързаме. Тук имаше някаква змия по едно време. Най-вероятно насам обикаля. Трябва да се пазим. Пак се пръснахме. Така. Презареждаш. Презареждаш. Ти също презареждаш. Михи... О! Моли трябва да се премести. Ела тук, моли. Михи, върни се на старата си позиция. Презареди. Всички останали ще те пазят спокойно. Добре, как искам да се съберем? Искам тук някъде да се групираме. Хайде, моли, отново. Този път сме малко сериозни. Видяхте ли, с малко повече изчакване нещата стават. Не е нужно да се пришпорва работата. Не е нужно. Тереса. Тереса ще дойде на дълъг ход до тук. Нека проверим ти до къде можеш да стигнеш. Ти искам да дойдеш тук. Премиер. Малко ще ви групирам така. Ти ще дойдеш насам, моето момиче. Не знам колко е сигурно, но щом казвате. Ти... Ева тук. Няма да имаш кой знае какво прикритие, но е добре. Overwatch. Добре, никой няма, което е много странно. Моли ме вълнува. Ела тука. Шет, ето ги две змиички. Надали са само две змиички. Въпросът е, че тук горе май няма никакво прикритие. Има някакви смотани храсти. Тук ми изглежда по-добре. Ела надникни насам, моли. Искам мир да е първи. Ела тук, друже. Фу. Добре. И ти до нея. Е тук. Така, дори да ни изненадат, имаме 5 Overwatch-а, което означава, че тотално ще намалим. Нищо няма да намалим. Добре, ще намалим бройките им. Ще дойдат ли насам? Нека да дойдат насам. Три змии. С удоволствие би ги запалил. Е така, както са разположени. Ооо, двойка.
Спокойно, спокойно. Добре. Михи, имаме ли Lightning Hands? Имаме. На тебе. И на тебе. Може да убием тебе с Lightning Hands, как казвам, може, все едно сме вече професионалните убийци. Ти нямаш никаква видимост, което е лошо, но ти си моли, така че няма никакво значение за тебе, за видимост и така нататък. Нямам и с какво да ги зашеметим, е по-големен проблем. Те двете наведнъж, може ли да ги ударим с тази хубава граната? Не. Можем само едната. Нека да видим коя е по-трудна за убиване. Най-вероятно е тази. Мир може да се качи горе. Ела тук горе. Но доста голяма вероятност тук да хвърлим Мимик Бийкън, защото не ми се иска да рискувам. 90%, 81%, добре, нека да играем за 90%. Ей, избегна смъртта си, но гори, важното е, че гори. Ти стой за сега тука. Lightning Hands, нека да отнесем тази гад нещастна, ако е възможно. Не, не е възможно. Това е лошо, много лошо бих казал. Те двете могат ли да заминат? Не, и те двете не могат. Не! Не трябваше да я хвърляш! Защо натиснах копчето? Добре, тази има доста голяма вероятност да умре. Гори. Дай тази, която не е сигурно дали ще умре. Поне не е да опитаме да убием. Отново пропуск, Михи. Какво ти става днеска? Какво ти става, моето момиче? Как виждаш по-добре тази? Това ми е много странно. Хайде ми... Добре, поне едната разкарахме. И моли, ще трябва да се разкрие. Нямаме друг вариант. Не знам колко убихме. Можеш ли първо се преместиш? Нали сме много сигурни, че всички ще видят Мимик Бийкъна. Оп, пропуск. Пропуск, гад нещастна. Тринки. Така е, ладо, не е. Браво. Оп! Това май беше грешка. Не е това, което очакваше, нали? Мир. 81% за нея и пак не е сигурно, че ще убием. Нека да пробваме. Уф. Добре, това е добре вече. Гори. Пише бегала. Михи, нека да не ти хабим патроните. Шет, много добре, много добре. Да, видяхме, че откри нещо, браво на тебе. Ела тук е Тереса. Или Рунко. Добре. Може и нещо по-приятно да е.
47. Ела тук, моля. Шет, какъв е тоя турет? Добре, едвам го виждаме. Едвам го виждаме. Моли? Уф, помислих, че съм играл дабл ход с нея. Давай, моето момиче. Браво, нея. Браво. Подценяваме аз нея, подценяваме. О, ес! Повишение за моли. Ела тука. Overwatch. И за тебе Overwatch. Така. Михи. Ако мръднем мир от тука, дали... Ела тука, мир. Добре, ти го виждаш. Надяваме се то да не те вижда. Не, пак не стига. Ела тука. Ела тука. Ела тука. И моли. Тук е половин прикритие и може да я хвани то турет нещастен. Ела за сега тук. Добре. Overwatch. Пълно прикритие имаме. Спокойно. Спокойно. Пълно прикритие имаме. Въпреки, че можеше да гледа. Опа! Я да видим какво може да хакнем. Нищо не ни пречи. Тук виж го вземем за нас и. И да го обстрелваме, докато е за нас и. Добре, нека да започнем с този хак. Ей, можехме и контрол да поемем над него. Добре, това момиче почва да придобие доста сериозни качества. Оп, два хода. Оп, тук има някой. Михи, ти трябва да го виждаш, Михи. Опитай да направиш нещо по въпроса. Браво. Да, да. Мир. Само, че не е мир. Тук не може да се качим. Можем, но от друго място. Не знам. Overwatch с тебе. Давай, братчето ми, да видим какво може да направиш по въпроса. Добре. Гръмна ли го? Почти. Окей, ще имаш тази възможност, спокойно. Ела тука, моли. Да, и аз така се надявам. Много пошливо, бе. Все едно до сега съм ви подлъгвал. Михи, получи своето повишение, моето момиче. О, ес. Тя ще бъде ли повишена в един момент? Надяваме се. Имаме капитан вече, имаме капитан. Поне така ми стори, че моли беше повишена. Ела тука, трябва много да внимаваме. Чухме, т.е. видяхме, че тука има някой. Но кой, въобще не се знае. И... Ела до тях, ти ще си без прикритие, но... Толкова Overwatch-и, че... Добре. Михи ме вълнува. Ето така, добре. Ела тука. Какво гори тука? Не разбирам какво гори. Overwatch. Отново Overwatch.
Ти трябва да презаредиш приятеля. И тогава на Overwatch. Въобще не видях другите дали имат нужда от презареждане. Но ще видим след малко. Айде, елате насам, бе! Ууу, най-накрая, крайно време беше. Ей, как е пропусната тази тъпа змия. Сега ще дойдат насам, надяваме се. Оп. Ууу, това беше добре. Това също е много добре. Още по-добре стана. Дори с пропуска, Михи. Щеш да е прекалено хубаво това. Прекалено хубаво щеш да е. Така. Това вече е много смело от моя страна. Надявам се никой просто да ни открине, защото ще стане много лошо. Добре, змията е мъртва. Пусни нещо, бе, гад мръсна. Нищо не пусна. Добре, видяхме. Трябваше да презаредиш, но не ти оставих тази възможност. Михи. Давай, моето момиче. Ей, много пропускаш напоследък. Много пропускаш напоследък. Тая игра... Давай, 87% имаш. Ето за това си говорим. Ето за това си говорим. Only the best. Получи ли повише? А, това ли беше? Flawless. И такива ми си обичам. И такива ми си обичам. За сметка на предната. 28 хола. Много холове. Много холове. Но нямаме нито един ранен. Което е божествено. Божествено. По 0,43 убийства на ход. Моля, месте на най-далече. Мир най-много под огън. Най-много атаки пак е Мир. И най-много демидж Михи. Михи бос Ким. Така правят босовете, нали? Така са най-добрите. Елата, елата. Имаше ли така моменти на... ми се дръпна акото. Но... добре. Я да видим. Трябва да имам повишение. Трябва да имам повишение. Сигурен съм, че имаше повишение. Тръпна в очакване. Продължавам да тръпна. Гордо ход. Дигнати глави. Ето това искахме да видим. Оу, ес! Оу, ес! Така. Консил. Оу! За още веднъж може да влезем под прикритие. Това е задължително. Това е задължително. О, ес, това е задължително. Имаме лейтенант. А, нямаме капитан. Нас не трябва капитан. Добре. Плюс една граната, което е много добре. Хол таргетинг. Това е като маркирането. И всеки от отряда ще получи плюс 15 срещу тази цел. Което е... вече имаме възможността да носим две гранати. Може да вземем просто още две гранати, което е много голям бонус. А може и да не вземаме две гранати. Хол таргетинга е интересно, тъй като сега ще почнат да се появяват изроди, които са все по-тежки и все по-тежки. И да речем, ако Греко насочи, ги маркира, всеки друг получава плюс 15 aim, което в един момент, да речем, Михи или Хименес ще имат по 150 aim. Но пък две гранати са си две гранати. Хайде да вземем хол таргетинг. Нека да не ги правим еднакви. Лейтенант, на нас капитан ни трябваше да. Оп, още плюс една кръвчица. Право на момчета и момичета. Или Рюнкор 3. И нищо особено.
О, не е нищо особено. 77 от 30 кристала, 161 supply, супер. Аз вече виждам теглите брони. Добре, която да речем Греко ще получи една такава броня. Греко задължително ще получи една такава броня. Имаме супер много кристали. Нека да отидем да си вземем още малко тогава. Тук имахме supply drop. Да, знаем. Отиваме да го вземем. О, това е интересно. То също ще ни трябва. 16 дена. 6 дена. Нека да вземем supply drop-а. След това имаме да си довършим контакта. Добре. 500 supply. Сериозно количество Intel. Не е много сериозно, може и по-добре да е. Я да видим за какво става въпрос тук. Инженер и лейтенант Ranger. Лейтенант Ranger, 210 supply. Още един Ranger, който може да го направим изцяло мечоносец. Но в момента не мисля, че имам такива драми. Опа, не това. Така. Искам да видя колко време ми остава за оздравяване на 14 дена е Хименес, което е много зле. Никакъв шанс нямаме. 14 дена. Нека да завъртим за един ден и да видим какво ще стане. Добре. Колко остават сега? Това не е много любопитно. Нали още се лекуват по-бързо, като съм там? 13 дена. Добре. Нищо особено. Опа. Явно ще минем без Хименес. 13 дена. Няма да успеем да го изликуваме на време, което е лошо. Нека да дойдем и да видим този контакт. Много е лошо това. Искам да... Дали ще мога да имам за двата костюма? Не най-вероятно. Добре. Какво печелим? Уу, Гримли Макту. Къде мога да го наема? Добре. Всичко напредва. Всичко напредва. Блускрин протокол. Това е много интересно. Ще може да произвеждаме блускрин патрони, което е. Although I would expect to be growing more accustomed to seeing the clear intermingling of both human and alien genetic material, I must admit, this reptilian creature with such distinctive human features is surprisingly unsettling. Invasion era reports include references to a species with some reptilian qualities. Nothing is readily apparent as this. Значи хем човек, хем змия, хеми някакви галости вътре. Уу, Battlefield Medicine. Добре, това е хубаво. Я да видим на къде да се насочим сега. Време е за това. Няма какво си кривим душата. Така че нека да се вземем с него. Какво имаме? Експериментални гранати. Добре. Добре. Нищо особено. Празна зала имаме тук. Имаме едно паузирано. Това ще стане след 10 дена. И на негово място веднага ще може да построим. Мога ли да те освободя тебе и да видя колко време ще остане? 14 дена, добре, и ще пуснем един тук да си работи. Няма проблеми. Опа, след малко ще имаме, не след малко, след 12 дена, чак. След първата сграда, като нападнем,
Нека да направим контакта. Long live the resistance. Супер. Индонезия. Нова Австралия. Battleship Elos. Дали да ходим за тях? Що? Звучи добре. Контакт не може да направим. Може да пуснем антена да правим. Я да видим тези костюмчета. Колко ще ни струват. Да, искам да видя костюмчетата колко ще ни струват. Все още нямаме Mimic Beacon, което ще е хубаво. Flashbang Granet, добре. Склад апгрейд. Целият склад. Добре. Здраво ли е, приятел? Нищо е здраво. Оръжие. Гримлин Марк 2. Веднага. Как се апгрейдвахме? Те са ни рано още. Въпреки че това е добре, 100 са плае. Не кой знае колко много. А къде е тоя костюм, където най-вероятно... Не, това не ме вълнува. На половин грам, дали вече си позволихме нещо? Шет! Това го искам. Това го искам. Добре. И в половин грам от явно може. Ма ние нали имахме нещо? Експерименталните гранати. След това я залагаме. Просто ги пускаме. Едно след друго да се строят добре. Това какво е? Това просто минава през бронята и ги прави на гъс. И след това искаме и това. Ама не сега. После. Махни го. Да. Искаме костюмчето първо. Костюмчето е по-важно. Добре. Ще видим кой ще го носи. Хайде ходим към това. То ни трябва. Имаме черен пазар, който не сме проверили какво има на него. Ама ние нямаме нужните продукти там, съставки. Може да продадем нещо. Със сигурност може да продадем нещо. Кво ги вълнува? Faceless Berserk. Ние нямаме много такива, най-вероятно. Faceless имаме само два. По-скоро бих си купил, отколкото бих продал. Berserk само два имаме. Така че нищо няма да продаваме. Нищо няма и да купим. Идвай тука и да завъртим колелото на късмета. И ще имаме 4 дена. И мисля, че трябва да се отправим към тази важна мисия. След това нещо. Експериментални гранати. Добре. Още една възпламенителна граната. Това е много добре. 9 дена. И костюмчето ще стане. Което е много добре. Не, първо ще имаме операция. Много трудна. Трябва да унищожим извънземното реле. Обаче печелим Джанет Филипс като инженер. И ще предотвратим гарантирани подкрепления на всяка горила опс операция. Нова Индия. Много трудна. Ще предотвратим, освен че ще вземем заплатите, трябва да предпазим някакво устройство. Но ще предотвратим и екипирането с отровни патрони.
панарите. И трудно просто, само трудно, ще предотвратим олигофрените да не получат повече броня. Трябва да хакнем работна станция. Това вече го играхме и не беше много трудно. По-оре това. Не може всяка мисия да ни се изсипват още и още и още. В продължение на един месец. Нека работим тук. Добре. Трябва ни лейтенант вече. О, те колко кръв имат. Всички ли са с такава броня? Ме вълнува. Yes! Имаме и допълнителни слотове вече. Ей! Започваме играта. Много добре, много добре. Тереса, моето момиче, тук няма да те ползваме. Тук мисля да вземем Уили отново. Той също е лейтенант и мисля, че е доста близко до капитан. Така че искам тези тримата да вдигнат ниво. Греко, Моли, Кима, ако е възможно, и Мир. Трябва ни още един човек. Трябва ни още един човек, ако е възможно да вдигнат ниво. Със сигурност ще вземем още един човек преди следващата операция. Така, какво ще ви дадем? Мир, вземи това вълшебство и да видим дали можем да предсакаме някой. Танк, чуя се дали не му дам и ни патрони или батлскенер. Батлскенер е добре. Батлскенер е добре. Време е да почнем да го носим този батлскенер с нас. Моли. Имаме много гранати. Вземеш да поносиш някоя. Ти ще вземеш една такава граната. Аз нямам какво да им дам повече. Искам да вземеш и тези патрони. И имаме тази граната. Ти има ли какво да вземеш? Медкит за всеки случай или газ граната? Хайде газова граната. Да видим за какво служи. Добре. Добре. Звучи много добре. Хамър Кинг. Трябва да унищожим извънземното реле и ще спечелим Джанет Филипс като инженер. Пожелайте ми късмет, мили приятели. Благодаря за гледането и до следващия път.